китара? Да, значи на китара тя има 6 струни и пракчета. Тези пракчета, когато натиснеш тона, той се опира във въпросното пракче и с дясната ръка имаме ногти на нея. Те ни служат като един вид перца и дърпаме. И тона така се повзира. Благодаря. Ами ти да ни разкажеш ли за арфата? Да, разбира се. Състои се от 47 струни, може и 49 при по-специалните арфи. Има 7 педала с по 3 вида степени за бемол, диез, бакар и са номерирани различни цветове. Червените са всичките дота в всичките октави, които са принципно 7 или 8 като размер, и тъмните черните струни са всички фата. Благодаря. Видя ли как приятелите ни подръпват и пощипват струните, за да чуем тази прекрасна мелодия? Но да свириш дъха си трябва голямо майсторство. Христо в 5-ти клас умее да свири на тромбон. Той ще ни изпълни ария от Геркулес. Ще ми разкажеш ли нещо за тромбона? Да, ще ви разкажа. Значи първата част на тромбона се нарича мушто. С него се образува звука. Втората част на тромбона е цук. Чрез него се свират съответните трони. Сега ще ви кажа едно глисано. Много ти благодаря. Скоро ще посрещнем пролета. Ще разцъфнат цветята, ще долетят ластовичките, ще затрака с клюн щъркат. Куковичката ще закука на зелена бука. И на всеки ще му се допее, като Елизабет, Ася и Моника. И нали е пролет, леко им е на душата да и запяват, и те заключива хумористична народна песен. Засвирили са Дойне. Засвирили са
вълците. Но не искам толкова бързо да пораствам и да ставам голяма. Домачня ми за куклите, за играчките. А помниш ли Буратино с дългият нос? Не се натъжавай! Ето ги и куклите, и Буратино. Само слушай и си ги представяй. Ще слушаме марш на Буратино и полка на куклите. Изпълняват Никита и Деметра на 2 ксилофона. Ще ми разкажеш ли нещо за ксилофона? Ксилофона има метални тръби отдолу и дървени пластини отгоре. Свири се с дървени палки, които са с гумени топчета отгоре. Те са продължение на нашите ръце. Много ти благодаря! Обичам да играя. Мога да играя не само с кукли и дървени човечета, мога да играя и с лъжици.